Книга «Иисус Навин», глава 1. След смъртта на Моисея, раб Господен, Господ каза на Навиновия Иисуса, служител Моисеев: Моисей, моят раб, умря, затова стани, мини през този Йордан ти и целият този народ, земята, която аз давам тям на синовете Израилеви. Всяко място, на което стъпят стъпалата на вашите нозе, ви давам, както казах на Моисея, от пустинята и от той Ливан до голямата река, река Ефрат, цялата земя хетейска и до голямото море към залез слънце ще бъдат вашите предели. Никой не ще остои пред тебе през всички дни на твоя живот, и както бях с Моисея, тъй ще бъде и с тебе. Няма да отстъпя от тебе и няма да те оставя. Бъди твърд и храбър, защото ти ще предадеш на този народ за владение земята, за която се клех на отците им да им я дам. Само бъди твърд и много храбър, и грижливо пази и изпълнявай целия закон, който ти завеща моят раб Моисей. Не се отклонява от него ни надясно, ни наляво, та да постъпваш благоразумно във всичките си предприятия. Да не се отделя от устата ти тая книга на закона, но се получавай от нея дене и нощте, за да изпълняваш точно всичко написано в нея. Тогава ти ще имаш сполука в пътищата си и ще постъпваш благоразумно. Ето аз ти заповядвам, бъди твърд и храбър, не се страхувай и не се ужасявай, защото Господ, Бог твой, е с тебе навред, където и да идеш. Тогава Иисус заповяда на народните надзорници и рече: Идете по стана и дайте заповед на народа и кажете: Приготвяйте си храна за път, защото след 3 дни ще премините този Йордан и ще влезете да превземете земята, която Господ, Бог на вашите отци ви дава за наследство. А на коляното Ровимово, Гадово и на полуколяното Манасиево Иисус каза: Спомнете си, що ви заповяда Моисей, раб Господен, думайки: Господ Бог ваш ви успокои и ви даде тази земя. Жените ви, децата ви и добитъкът ви, нека останат земята, която Моисей ви даде от сам Йордан, а вие всички, които можете да воювате, въоръжени тръгнете пред братята си и им помагайте. Докле Господ Бог ваш успокои братята ви, както и вас, докле и те наследят земята, която Господ Бог ваш им дава. Тогава се върнете в наследството си и владейте земята, която Моисей, раб Господен, ви даде от сам Йордан към изгрев слънце. Те отговориха на Исуса и казаха: Всичко, що ни заповядаш, ще сторим, и където и да ни пратиш, ще отидем. Както слушахме Моисея, тъй ще слушаме и тебе, само Господ Бог твой да бъде с тебе, както беше с Моисея. Всеки, който се противи на твоята заповед и не послуша думите ти, във всичко, каквото и да му заповядваш, ще бъде погубен, само бъди твърд и храбър. Глава 2. Иисус, син на Винов, прати тайно от сите им двама съгледвачи и каза: Идете, обгледайте земята и град Ерихон. Двама момци отидоха и дойдоха в Ерихон и влязоха в къщата на блудница на име Раав и останаха да пренощуват там. Тогава обадиха на ерихонския цар: Ето, някакви си човеци от синовете Израилеви дошли тук нощес, за да обгледат земята. Ерихонският цар прати да кажат на Раав: Предай човеците, които са дошли при теб и влезли в къщата ти нощес, понеже са дошли да обгледат цялата земя. Но жената взе двамата уния човеци с криги и каза: Идваха наистина при мене човеци, ала не знае отде бяха те. Когато пък на мръкване трябваше да се затворят портите, те излязоха, не знае къде отидоха. Спуснете се по-скоро, подири им, ще ги настигнете. А сама ги заведе на покрива и ги скри в ленените гръсници, разслани на покрива й. Пратените се спуснаха подири им по пътя към Йордан до самия брод, а портите затвориха веднага, след като излезе по тях потерята. Преди да си легна да спят, Раав се качи при тях на покрива и им каза: Зная, че Господ е дал вам тая земя, понеже ужас ни облада от вас, и всички жители на тая земя се изпоплашиха от вас, защото чухме как Господ Бог изсушил пред вас водата на Червено море, когато сте идели от Египет, и как сте постъпили с двамата аморейски царе отвъд Йордана, Сихона и Ога, които сте погубили. Когато чухме това, сърце ни се сви, и в никого от нас дух не остана против вас, защото Господ Бог ваш е Бог на небето горе и на земята долу. И тъй закълнете ми се в Господа вашия Бог, че както аз ви сторих милост, тъй и вие ще сторите милост на бащиния ми дом, и дайте ми верен знак, че ще запазите живи баща ми и майка ми, братята ми и сестрите ми и всички, които са от тях, и ще избавите душите ни от смърт. Тия човеци и казаха: Душата си за вас ще предадем на смърт, стига само сега да не издадете това наше дело, и когато Господ ни предаде земята, ние ще бъдем към тебе милостиви и верни. И тя ги спусна с въже през прозореца, понеже къщата й беше на градската стена, и тя живееше на стената, и им каза: Идете в планината, за да ви не срещне потерята, и крийте се там 3 дни, докле се върне потерята, тръгнала подир вас, а после си идете по пътя. А човеците й казаха: Ние ще бъдем свободни от клетвата ти, с която ни закле, ако не сториш тъй. Ето, кога дойдем в тая земя,
Ти привържи това червено въже о прозореца, през който ни спусна, и събери вкъщи при себе си баща си, майка си и братята си, цялата си бащина челят, и ако някой излезе вън от вратата на твоята къща, кръвта му да е върху главата му, и ние ще бъдем свободни от твоята клетва, а който бъде с тебе в къщата ти, кръвта му да бъде върху нашата глава, ако някоя ръка се докосне до него, ако пък някой ни обиди или издаде нашето дело, ние тъй също ще бъдем свободни от твоята клетва, с която ни закле. Тя отговори, нека бъде според думите ви, и ги пусна и те си отидоха, а тя превърза о прозореца червеното въже. Те тръгнаха и отидоха в планината и останаха там 3 дни, докле се върна потерята. Потерята ги търси по целия път и ги не намери. Тъй двамата тия човеци си тръгнаха назад, слязоха от планината, преминаха Йордан и отидоха при Исуса Навинов син и му разказаха всичко, що ни се бе случило. И казаха на Исуса, Господ Бог наш предаде цялата тая земя в наши ръце и всички жители на оная земя имат страх пред нас. Глава 3. Тогава Иисус стана рано сутринта и потеглиха от Ситим, и дойдоха при Йордан той и всички синове Израилеви, и нощуваха там, преди да го преминат. След 3 дни тръгнаха надзорниците по стана и дадоха на народа заповед, думайки, кога видите ковчега на завета на Господа вашия Бог и свещениците ни левите да го носят, потеглете и вие от мястото си и вървете подири им. Но разстоянието между вас и тях да бъде по 2000 лакти, не се доближавайте до ковчега, за да знаете пътя, по който ще вървите, защото вие не сте ходили по този път ни вчера, ни завчера. И каза Иисус на народа, очистете се за утре заран, понеже утре Господ ще извърши между ви чудеса. На свещениците пък Иисус каза, вземете ковчега на завета Господен и тръгнете пред народа. Свещениците взеха ковчега на завета Господен и тръгнаха пред народа. Тогава Господ каза на Исуса, днес ще почна да те прославям пред очите на всички синове Израилеви, за да узнаят, че както бях с Моисеята и ще бъде и с тебе. А ти дай заповед на свещениците, които носят ковчега на завета и кажи, щом влезете във водите на Йордан, спрете се в Йордан. Иисус каза на синовете Израилеви, дойдете насам и чуйте думите на Господа вашия Бог. И каза Иисус, от това ще узнаете, че сред вас е живият Бог, който ще прогони от вас ханаейци, хетейци, еввейци, ферезейци, гергесейци, аморейци и евусейци. Ето ковчегът на завета на Господа на цялата земя ще тръгне пред вас през Йордан. И вземете си 12 човека от колената Израилеви, по 1 човек от коляно. И щом мнозете на свещениците, които носят ковчега на Господа, владетеля на цялата земя, стъпят във водата на Йордан, водата Йорданска ще пресъхне, а водата, що тече отгоре, ще се спре като стена. И тъй, когато народът потегли от шатрите си, за да премине Йордан, и свещениците понесоха ковчега на завета Господен пред народа, то, щом тия, които носеха ковчега на завета Господен, влязоха в Йордан, и нозете на свещениците, които носеха ковчега, се потопиха във водата на Йордан, Йордан пък излиза от всичките си брегове, през цялото време на пшеничната жътва. Водата, що течеше отгоре, се спря и стана като стена, на твърде голямо разстояние до град Адам, който е до Цартан, а която течеше в морето, що е на равнината, солено море отиде и изчезна. И народът преминаваше срещу Ерихон. Свещениците, пък, които носеха ковчега на завета Господен, стояха на сухо посред Йордан с твърда нога. Всички синове Израилеви преминаха по сухо, докле целият народ премина Йордан. Глава 4. Когато целият народ премина Йордан, Господ каза на Исуса, вземете си от народа 12 души по 1 човек от коляно и дайте им заповед и кажете, вземете си от тука и сред Йордан, дето са стояли неподвижно нозете на свещениците, 12 камъка, пренесете ги със себе си и ги турете на мястото, дето ще пренощувате тази нощ. И Исус повика 12 души, които избра от синовете Израилеви, по 1 човек от коляно и им каза, идете пред ковчега на Господа вашия Бог сред Йордан и вземете оттам и торете всеки на рамото си по 1 камък, според броя на колената на синовете Израилеви, за да бъдат у вас завинаги знак. Кога ви попитат, в по-сетнешно време синовете ви кажат, за какво са тия камъни у вас, ще им кажете, за спомен на това, че водата на Йордан се раздели пред ковчега на завета на Господа, владетеля на цялата земя, когато той преминаваше Йордан. Тогава водата Йорданска се раздели. По този начин тия камъни ще бъдат у вас за синовете Израилеви като паметник вовеки.
И синовете Израилеви сториха тъй, както заповяда Иисус, взеха 12 камъни от Йордан, както говори Господ на Иисуса, според броя на колената на синовете Израилеви, и ги пренесоха със себе си на нащувката и ги туриха там. И други 12 камъка постави Иисус сред Йордан, на мястото, дето стояха нозете на свещениците, които носиха ковчега на завета Господен, те са там и до днес. Свещениците, които носиха ковчега на завета Господен, стояха сред Йордан, докле не бе свършено от Исуса всичко, що Господ бе заповядал на Исуса да каже на народа, тъй както бе завещал Моисей на Исуса, а в това време народът бързо преминаваше. Когато целият народ премина Йордан, тогава премина и ковчегът на завета Господен и свещениците пред народа. И Рувимовите синове, и Гадовите синове, и полуколеното Манасиево преминаха въоръжени пред синовете Израилеви, както им бе говорил Моисей. До 40 000 въоръжени за бой преминаха пред Господа на Ерихонските равнини, за да се бият. В този ден Господ прослави Иисуса пред очите на цял Израил и почнаха да се боят от Него, както се бояха от Моисея през всички дни на живота му. И каза Господ на Иисуса, думайки, заповеда на свещениците, които носят ковчега на откровението, да излязат от Йордан. Иисус заповеда на свещениците и каза, излезте от Йордан. И когато свещениците, които носиха ковчега на завета Господен, излязоха от Йордан, и щом стъпалата на нозете им стъпиха на суша, водата на Йордан се спусна по своето място, потече както вчера и завчера над всичките си брегове. И народът излезе от Йордан в 10-я ден на първия месец и се разположи настан в Галгал, на изток от Ерихон. И 12-те камъка, които бяха взели от Йордан, и Иисус постави в Галгал, и каза на синовете Израилеви, кога в по-сетнешно време вашите синове попитат бащите си какво значат тия камъни, кажете на вашите синове, Израил премина тоя Йордан по сухо. Защото Господ Бог наш изсуши водите на Йордан за вас, докле го преминахте, също тъй, както Господ Бог ваш направи с Червено море, което изсуши пред нас, докле го преминахме, за да познаят всички народи по земята, че ръката Господня е силна, и да се боите от Господа вашия Бог през всички дни. Глава 5. Кога всички аморейски царе, които живееха от сам Йордан към морето, и всички ханаански царе, които са при морето, чуха, че Господ Бог изсуши водите на Йордан пред синовете Израилеви, докле те преминаваха, тогава им се сви сърцето, те се ужасиха, и не остана вече в тях дух против синовете Израилеви. В това време Господ каза на Исуса, направи си остри каменни ножове, и обрежи синовете Израилеви втори път. Тогава Исус си направи остри каменни ножове и обряза синовете Израилеви на местността, наречена Хълм на обрезанието. Тази е причината, задето Исус обряза синовете Израилеви, които тогава се родиха по пътя, и които между излезлите из Египет не бяха тогава обрязани. Всичките ги обряза Исус. Целият народ, който бе излязал из Египет от мъжки пол, всички способни за война умряха в пустинята по пътя, след като бяха излезли от Египет. Всички излязли бяха обрязани. А всички, които се бяха родили в пустинята по пътя след излизането из Египет, не бяха обрязани. Защото синовете Израилеви 42 години ходиха по пустинята, затова и мнозина не бяха обрязани, докле измеряха всички способни за война, които бяха излезли из Египет, които не послушаха гласа Господен и на които Господ се клече няма да видят земята, за която Господ с клетва бе обещал на отците им, да даде нам земята, дето тече мед и мляко, а вместо тях въздигна синовете им. Тях обряза Исус, понеже те не бяха обрязани, защото тях, като родени по пътя, не обрязваха. Целият народ, след като бе обрязан, си остана на мястото и в стана, докле оздравее. Тогава Господ рече на Исуса, сега аз снех от вас египетският позор, поради това се и нарича това място Галгал, дори и до днес. И стояха синовете Израилеви на стан в Галгал и направиха пасха в равнините Ерихонски на 14-я ден на месеца вечерта. И на другия ден след пасха почнаха да едат от произведенията на тая земя безквасни хлябови и печени зърна в същия оне ден, а маната престана да пада на другия ден, след като почнаха да едат от произведенията на земята, и нямаше вече мана у синовете Израилеви. През оная година те ядяха произведенията на ханаанската земя. Когато Иисус се намираше близо до Ерихон, погледна и видя, и ето пред него стои човек с гол меч в ръка.
Иисус се приближи до него и му каза, «Наш ли си или от нашите неприятели?» Той отговори, «Не, аз съм вожд на воинството Господне, сега дойдох тук». Иисус падна ничком на земята, поклони си и му каза, «Какво ще заповяда господарят ми на своя раб?» Вождът на воинството Господне каза Иисусу, «Събуй обущата от нозете си, понеже мястото, на което стоише свято». Иисус тъй направи, а Ерихон беше укрепен и затворен от страх пред синовете Израилеви. Никой не излизаше от него и никой не влизаше. Глава 6. Тогава Господ рече на Исуса, «Ето аз предавам в ръцете ти Ерихон и царе му и силните люди в него. Обкръжете града, вие всички, способни за война, и обикаляйте града веднъж на ден, тъй правете 6 дена, и нека 7 свещеника носят пред ковчега 7 юбилейни тръби, а на 7-я ден обиколете града 7 пъти и свещениците да тръбят с тръбите. Щом затръби юбилейния рок, щом чуете тръбен звук, целият народ да се провикне с висок глас, и градската стена ще рухне до основи, и целият народ ще навлезе в града, като се спусне всеки от своето място. И свика Иисус, син на Винов, свещениците Израилеви, и им рече, «Носете ковчега на завета, а 7 свещеника да носят 7 юбилейни тръби пред ковчега Господен, и рече им да кажат на народа, «Идете и обиколете града, а въоръжените нека вървят пред ковчега Господен». Щом Иисус каза на народа 7-те свещеника, които носиха 7-те юбилейни тръби пред Господа, тръгнаха и затръбиха грамогласно с тръбите, и ковчегът на завета Господен въвреше след тях. Въоръжените пък вървяха пред свещениците, които тръбяха с тръбите, а които вървяха изотзад, следваха подир ковчега на завета Господен, като тръбяха с тръбите през време на шествието. На народа пък Иисус даде заповед и каза, «Не викайте и да се не чуе вашият глас, и да не излиза дума из устата ви до оня ден, докле ви не кажа, викнете и тогава ще викнете». Тъй ковчегът на завета Господен тръгна около града и обиколи веднъж, и дойдоха в стана и пренощуваха в него. На другия ден Иисус стана сутринта рано и свещениците понесоха ковчега на завета Господен, и 7-те свещеници, които носиха 7-те юбилейни тръби пред ковчега Господен, вървяха и тръбяха с тръбите, въоръжените пък вървяха пред тях, а които вървяха изотзад, следваха подир ковчега на завета Господен, и вървейки тръбяха с тръбите. Тъй и на другия ден обиколиха града веднъж и се върнаха в стана, тъй правиха 6 дена. На 7-я ден станаха рано, щом се сипна зора, и обиколиха по същия начин града 7 пъти, само в този ден обиколиха града 7 пъти. Когато 7-я път свещениците тръбяха с тръбите, Иисус каза на народа, «Викнете, понеже Господ ви предаде града. Градът ще бъде под заклятие, и всичко, що е в него, е за Господа на силите. Само блудницата Раав нека остане между живите, тя и всеки, който е в къщата й, защото тя укри пратените, които пращахме. Но вие се пазете от заклетото, за да не подпаднете и сами под заклятие, ако вземете нещо от заклетото, и за да не навлечете върху стана на синовете Израилеви заклятие, и да му не причините бедствие, и всичкото сребро и злато, медни и железни съдове да бъдат светине на Господа, и да влязат в съкровищницата Господня». Народът извика, след като затръбиха с тръбите, щом народът чу тръбния глас, всички наедно извикаха с висок и силен глас, и стените градски рухнаха до основи, и целият народ влезна в града, всеки от своето място, и превзеха града. И предадоха на заклятие всичко, що беше в града, мъже и жени, млади и стари, волове, овци и осли, всичко с меч изтребиха. А на двамата момци, които бяха обгледвали земята, Иисус рече, «Идете в къщата на оная блудница и изведете оттам нея и всички, които са у нея, понеже вие се заклехте». Тогава момците, които бяха обгледвали града, отидоха в къщата на жената и изведоха блудницата Раав и баща и майка и братята й, и всички, които бяха у нея, и всичките й роднини, изведоха и й туриха вън от Израилския стан. А градът и всичко, що беше в него, с огън изгориха. Само среброто и златото, медните и железни съдове предадоха, за да се внесат за Господа съкровищницата на дома Господен. Блудницата Рава, пък и бащината й челят, и всички, които бяха у нея, Иисус остави живи, и тя живее между Израиля до днес, защото укри пратените, които Исус праща да обгледат Ерихон. В онова време Исус се закле и каза, «Проклет да бъде пред Господа оне, който издигне и построи тоя град Ерихон. Върху първородния си син той ще положи основите му, и върху най-малкия си син ще постави портите му. Тъй и направи Азан, родом от Ветил,
Той го основа върху първородния си син Авирона и върху най-малкия спасен постави портите му. И Господ беше с Исуса, и славата му се разнасяше по цяла земя. Глава 7. Но синовете Израилеви сториха голямо престъпление и взеха от заклетото Ахан, син на Хармия, син на Завдия, Заров, син от Юдино коляно, взе от заклетото и гневът Господен се разпали против синовете Израилеви. От Ерихон Иисус изпрати люди в Гай, що е близо до Бетавен, на изток от Ветил и им каза: «Идете, обгледайте земята». Те отидоха и обгледаха Гай. И като се върнаха при Исуса, казаха му: «Нека не отива целият народ, а да отида до 2 или 3 хиляди души и ще разбият Гай. Не измъчвай целият народ нататък, понеже са малко там». И тъй отидоха там от народа до 3 хиляди души, но те удариха на бяг пред гайските жители. Гайските жители убиха от тях до 36 души, преследваха ги от портите до Северим и ги развиха при спусъка на планината. От това нещо сърцето на народа се разтопи и стана като вода. И Исус раздра дрехите си и падна ничком на земи пред ковчега Господен и лежа дори до вечерта. Той и старейшината Израилеви си посипаха с пепел главите си. И каза Исус: «О Господи владико, защо преведе този народ през Йордан, за да ни предадеш в ръцете на аморейци и да ни погубиш? О, да бяхме си останали и живели отвъд Йордан! О Господи, какво да кажа, след като Израил обърна гръб пред враговете си? Хананейци и всички жители на страната ще чуят, ще ни заобиколят и ще изтребят името ни от земята. И какво ще сториш тогава за великото си име?» Господ отговори на Исуса: «Стани, защо си паднал ничком? Израил си греши, те престъпиха завета ми, който им бях завещал. Взеха от заклетото, откраднаха, потулиха и туриха между нещата си. Затова синовете Израилеви не можаха да стоят пред враговете си и им обърнаха гръб, понеже те попаднаха под заклятие. Няма да бъда вече с вас, ако не отмахнете и сред вас заклетото. Стани, очисти народа си и кажи: очистете се за утре, понеже тъй казва Господ Бог Израилев: заклетото е всред тебе, Израилю. Затова ти не ще можеш да устоиш пред враговете си, докле не отмахнеш от себе си заклетото. Минувайте утре всички според колената си, коляното пък, което Господ посочи, нека мине по родове, родът, който Господ посочи, нека мине по челяди, челята, която посочи Господ, нека мине човек по човек. Който си улови, че откраднало заклетото, нека с огън изгорят него и всичко негово, за дето е престъпил завета Господен и извършил беззаконие сред Израиля». Като стана сутринта рано, Иисус заповяда на Израиля да мине според колената си и посочено бе Юдиното коляно. После заповяда да минат родовете на Юда и посочен бе родът на Зара. Заповяда на рода Заров да мине по челяди и посочена бе челята Завдиева. Заповяда на челята му да мине човек по човек и посочен бе Ахан, син на Хармия, син на Завдия, Заров, син от Юдино коляно. Тогава Иисус каза на Ахана: «Синко, въздай слава на Господа Бога Израилев, изповядай пред него и ми убеди, що си сторил, не кри от мене». Ахан отговори на Исуса и каза: «Истина, аз съгреших пред Господа Бога Израилев и направих туй и туй. Между плячката видях една хубава сенарска дреха, 200 сикли сребро и един къс злато, тежък 50 сикли. Това ми се понрави, аз го взех, и ето той е скрито в земята сред шатрата ми, и среброто е под него скрито». Иисус изпрати човеци и те се затекоха в шатрата в стана, и ето всичко това бе скрито в шатрата му и среброто под него. Те взеха това от шатрата, донесоха го при Исуса и при всички синове Израилеви и туриха пред Господа. И Исус и всички израилтяни с него взеха Заровия сина Хана, среброто, дрехата и къса злато, синовете му и дъщерите му, воловете му, ослите му, овците му и шатрата му и всичко негово, и ги отведоха с всичко в долина Ахор. И каза Иисус: «Задето навлече върху нас бедствие, Господ напраща върху тебе бедствие в този ден». И всички израилтяни го убиха с камъни, изгориха него и нещата с огън и нахвърлиха върху тях камъни. И нахвърлиха върху него голяма грамада камъни, която е оцеляла и до днес. След това оттихна яростта на гнева Господен, поради той онова място се нарича дори до днес долина Ахор. Глава 8. Господ каза на Исуса: «Не бой се и не се ужасявай. Вземи със себе си всички мъже, способни за война. Стани, иди към Гай. Ето, аз предавам в ръцете ти гайския цар и народа му, града му и земята му. Направи с Гай и царя му същото, каквото направи с Ерихон и царя му. Само плячката и добитък си поделете, тури засада зад града». Иисус и всички мъже, способни за война, станаха да идат към Гай и избра Исус 30 000 души храбри и ги изпрати през нощта и даде им заповед, като каза: «Гледайте, вие ще бъдете на засада зад града. Не се отдалечавайте от града и бъдете всички готови.
Аз пък и всички мъже, които са с мене, ще се приближим до града, и щом жителите гайски излязат срещу нас, както и по-напред ние ще побегнем от тях. Те ще се втурнат подирени, тъй че ние ще ги отвлечем от града, защото те ще кажат, бягат от нас, както и по-напред, кога побегнем от тях. Вие станете от засадата и завладейте града, и Господ Бог ваш ще го предаде в ръцете ви. Кога превземете града, запалете града с огън, направете според думата Господня, гледайте, аз ви заповядвам. Те ги изпрати Исус, и те отидоха в засада и заседнаха между Ветил и Гай, на запад от Гай, а Исус пренощува оная нощ сред народа. Кога стана рано сутринта, Исус прегледа народа и тръгна той и старейшините Израилеви пред народа за Гай. И всички мъже, способни за война, които бяха с него, тръгнаха, приближиха се и дойдоха до града от към изток, а засадата беше на запад от града. И разположиха стан на север от Гай, а между тях и Гай имаше долина. След това Иисус взе до 5000 души и ги постави в засада между Ветрил и Гай на запад от града. И целият стан, който беше на север от града, народът се разположи тъй, че задната част беше на запад от града, а Исус отиде оная нощ сред долината. Щом гайският цар видя това, стана рано и излезе веднага с жителите градски против Израиля на бой, той и целият му народ на определеното място пред равнината, но той не знаеше, че против него има засада зад града му. Иисус и цял Израил, като че уж разбити от тях, побегнаха през пустинята, а те извикаха целия народ, който беше в града, за да ги гонят, и гоняки Исуса удалечиха се от града. И не остана в Гай и Ветил нито един човек, който да не беше спуснал против Израиля, а града си оставих отворен, гоняки Израиля. Тогава Господ каза на Исуса, простри копието, що е в ръката ти към Гай, понеже аз ще го предам в ръцете ти, и засадата веднага ще стане от мястото си. И Исус простря към града ръката си и копието, що бе в ръката му, а засадниците станаха веднага от мястото си и се втурнаха, щом той си простря ръката, влязоха в града, превзеха го и на часа предадоха града на огън. Жителите гайски, като се озърнаха назад, видяха, че от града се дига дим към небето и нямаше накъде да бягат, нито нататък, нито насам, защото народът, който бягаше към пустинята, обърна се срещу гонителите. И Исус и цял Израил, като видяха, че засадниците превзеха града, и от града се дига дим към небето, върнаха се и почнаха да убиват гайчани. А они от града излязоха против тях тъй, че те се намираха посред израилтяните, от които едни бяха от една страна, а други от друга, тъй, че разбиха ги, че не оставиха от тях нито един жив, нито избягал, а гайския цар хванаха жив и го доведоха при Исуса. Когато израилтяните избиха всички гайчани на полето, в пустинята, дето ги гониха, и след като те всички до един паднаха от острието на меча, тогава всички израилтяни се върнаха в Гай и го поразиха с острието на меча. Погиналите в този ден мъже и жени, всички гайчани бяха 12 000. Иисус не свали ръката си, която бе прострял с копието, докле не предаде на заклятие всички гайчани, само добитък и плячката от този град, синовете Израилеви поделиха помежду си според Господнята дума, която Господ бе казал на Исуса. Тогава Иисус изгори Гай и го обърна на вечни развалини на пустиня до днес, а гайският цар обеси на дърво и го остави на дървото до вечерта. След зале слънце пък Иисус заповяда, таснеха трупа му от дървото, хвърлиха го пред градските порти и натрупаха върху му голяма грамада камъни, която оцеляла и до днес. Тогава Иисус съгради жертвеник на Господа Бога Израилев на планина Гевал, както Моисей раб Господен бе заповядал на синовете Израилеви, за което е писано в книгата на Моисеевия закон. Жертвеник от цели камъни, до които не се е допирало желязо, и принесоха върху него всесъжение Господу и извършиха мирни жертви. И там на камъните Иисус написа препис от закона на Моисея, който той бе написал пред синовете Израилеви. Цял Израил, старейшините му, надзорниците му и съдиите му, застанаха от едната и другата страна на ковчега срещу свещениците и левитите, които носиха книгата на завета Господен, както пришълците, така и природните жители, едната половина от тях при планината Гаризим, а другата половина при планина Гевал, както попреди Моисей раб Господен бе заповядал да се благославя народът Израилев. След това Иисус прочете всички думи на закона, благословията и проклятието, както е писано в книгата на закона. От всичко, що Моисей бе заповядал на Исуса, нямаше ни една дума, която Иисус да не прочете пред цялото израилско събрание, пред мъже и жени и деца и пришълци, които се намираха между тях. Глава 9. Като чуха всичко това, всички аморейски царе, които бяха от сам Йордан,
по планината и равнината и по целия бряг на голямото море, и които бяха близо до Ливан, хетейци, аморейци, гергесейци, хананейци, ферезейци, евейци и евусейци, събраха се заедно, за да се ударят единодушно с Иисуса и Израиля. Но жителите Гавонски, като чуха какво бе направил Иисус с Ерихон и Гай, употребиха хитрост. Отидоха да се снабдиха с храна за път и туриха вехти чували на ослите си и вехти скъсани закърпени мехове за вино, и обущата на нозете им бяха вехти закърпени, и дрехите им вехти, и всичкият им хляб за път беше сух, плесенясъл и натрошен. Те дойдоха при Исуса в стана на Израилски в Галгал и казаха нему и на всички израилтяни: «Ние сме дошли от много далечна земя, сключете проче с нас съюз». А израилтяните отговориха на евейци: «Вие може би живеете близо до нас, как ще сключим с вас съюз?» Те казаха на Исуса: «Ние сме твои роби». А Исус ги попита: «Кои сте вие и уде сте дошли?» Те му отговориха: «От много далечна земя са дошли твоите роби в името на Господа твоя Бог, защото чухме славата му и всичко, що той е направил в Египет. И всичко, що направи на двамата аморейски царе, които бяха отвъд Йордан, на есевонския цар Сихона и на васанския цар Ога, който живееше в Асарот и Едрея». Като чуваха това, старейшините ни и всички жители на нашата страна ни казаха: «Вземете си в ръце хляб за път, идете насрещи им и им кажете: „Ние сме ваши роби, сключете проче с нас съюз“. Той е наш хляб взехме от къщите си топъл в деня, когато тръгнахме за към вас, а сега ето той съхнал и плесенясъл. И тия мехове с вино, които бяхме нови наляли, ето скъсаха се, и тия наши дрехи и обуща увехтяха от много дългия път». Израилтяните взеха хляба им, а Господа не попитаха. Тогава Иисус сключи с тях мир и тури условие, че ще им запази живота, и началниците на народа им се заклеха. А след три дни, откак сключиха с тях съюз, чуха, че те били техни съседи и живеят близо до тях. Защото Израилевите синове, като потеглиха на път, дойдоха до градовете им в третия ден. Градовете им пък бяха Гаваон, Кефира, Беерот и Кирят и Арим. Иисус и Израилевите синове не ги погубиха, защото всички началници на народа бяха се клели в Господа Бога Израилев. Затова цялото общество Израилево зарота против началниците. Всички началници казаха на целия народ: «Клели им сме в Господа Бога Израилев и затова не можем да се докоснем до тях. А ето какво ще сторим с тях: ще ги оставим живи, за да не ни постигне гняв поради клетвата, с която им се клехме». И казаха им още началниците: «Нека живеят, но ще секат дърва и ще носят вода за цялото общество». И целият народ направи тъй, както им казаха началниците. Исус ги повика и попита: «Защо ни измамихте, като казахте: „Ние сме много далеч от вас“, когато вие сте живели близо до нас? Затова да сте проклети, вечно вие ще бъдете роби, ще сечете дърва и ще носите вода за мен и за дома на моя Бог». Те отговориха на Исуса и казаха: «Дошло бе до ушите на твоите роби, че Господ Бог твой е заповядал на своя раб Моисея да ви даде цялата земя и да погуби нас и всички жители на тая земя пред лицето ви. Затова ние се много бояхме да ни вземете живота и извършихме това. Сега ето ние сме в твоя ръка. Както ти се стори за по-добре и по-справедливо да постъпи с нас, тъй и постъпи». И постъпи той с тях тъй. Избави ги от ръцете на синовете Израилеви, и те не ги погубиха. И в ония ден Иисус нареди те да секат дърва и да носят вода за цялото общество и за жертвеника Господен. Поради това гавонци станаха дървари и водари за жертвеника Божий, дори и до днес, на мястото, което и да избере Господ. Глава 10. Когато Йерусалимският цар Адониседек чу, че Исус превзел Гай и го предал на заклятие, и че е постъпил с Гай и с царя му тъй, както постъпи с Ерихон и царя му, и че гавонци сключили мир с Исуса и с Израиля и останали между тях, той се много оплаши, защото Гавон беше голям град, като един от царските градове и по-голям от Гай, и всичките му жители бяха юнаци. Поради това Йерусалимският цар Адониседек изпрати при Хевронския цар Хохама и при Ярмутския цар Фирама и при Лахиския цар Яфия и при Еглонския цар Девора да кажат: «Дойдете при мен и ми помогнете да съсипем Гаваон, задето е сключил мир с Исуса и синовете Израилеви». Те се събраха и отидоха петимата аморейски царе: Йерусалимският цар, Хевронският цар, Ярмутският цар, Лахиският цар, Еглонският цар, те и всичкото им опълчение, и се разположиха на стан до Гаваон, за да воюват срещу него. Гавонци изпратиха до Исуса в Израилския стан в Галгал да кажат:
не отегляй ръката си от твоите роби, дойди по-скоро при нас, избави ни и ни помогни, защото против нас се събраха всички аморейски царе, които живеят в планините. Иисус тръгна от Галгал, той и с него всички способни за война и всички храбри мъже. Тогава Господ каза на Исуса: не бой се от тях, защото аз ги предадох в ръцете ти, никой от тях няма да стои пред лицето ти. И нападна върху тях Исус внезапно, понеже цялата нощ бе вървял от Галгал. Господ ги докара смущение пред израилтяните, и те им донесоха голямо поражение в Гавоон, гониха ги по пътя към Веторонската височина и ги разбиваха до Азек и до Макет. А когато бягаха от израилтяните по склона на Веторонската планина, Господ хвърляше върху тях от небето големи камъни, градушка до самия град Азек, и те умираха. Умрелите от камъните на градушката бяха по-много, отколкото ние, които синовете Израилеви убиха с меч в битката. Иисус извика към Господа в оня ден, в който Господ Бог предаде Аморея в ръцете на Израиля, след като ги изби в Гавоон, и те всички бяха избити пред лицето на синовете Израилеви. И каза пред израилтяните: спри се слънце над Гавоон, и ти месечено над Аялонската долина. И слънцето се спря, и месецът стоя, докле народът отмъстяваше на враговете си. Нали това е писано в книгата на праведния: слънцето стоеше сред небето и не бързаше да зайде почти цял ден. Такъв ден не е имало ни преди, ни подир оня, в който Господ тъй да е слушал човешки глас, защото Господ воюваше за Израиля. След това Иисус и цял Израил с него се върнаха в стана в Галгал, а петимата уния царе побегнаха и се скриха в пещерата в Макет. Когато обадиха на Исуса и казаха: намериха се пете царе, те се крият в пещерата в Макет, Исус каза: привалете големи камъни при входа на пещерата и поставете при нея люди да ги пазят, а вие не се спирайте тука, но гонете враговете си, изтребвайте задните части от войската им и не им давайте да отидат по гробовете си, понеже Господ Бог ваш ги предаде в ръцете ви. След като Исус и синовете Израилеви им нанасиха твърде голямо поражение и останалите от тях побягнаха в укрепените градове, целият народ се върна с миром, стана при Исуса в Макет и никой не обели зъб против синовете Израилеви. Тогава Иисус каза: отворете входа на пещерата и доведете при мене от пещерата петимата царе. Те историха, доведоха при него от пещерата петимата царе, Йерусалимският цар, Хевронският цар, Ярмутският цар, Лахийският цар и Еглонският цар. Когато изведоха тия царе пред Иисуса, Иисус свика всички израилтяни и каза на военачалниците, които бяха ходили с него: приближете се, стъпете с нозете си върху вратовете на тия царе. Те се приближиха и стъпиха с нозете си върху вратовете им. Иисус им каза: не бойте се и не се ужасавайте, бъдете твърди и храбри, защото тъй ще постъпи Господ с всички ваши врагове, с които ще воювате. След това Иисус ги удари, уби ги и ги обеси на пет дървета и висяха на дърветата до вечерта. При зале слънце Иисус заповяда, да ги снеха от дърветата, хвърлиха ги в пещерата, в която се бяха крили, и към входа на пещерата притъркулиха големи камъни, които са там и до днес. Същия ден Иисус превзе Макет и порази с меч него и царя му, и предаде на заклятие всичко живо, що се намираше в него, не остави никого, който да оцелее и да избяга, и с макетския цар постъпи тъй, както постъпи с ерихонския цар. След това потегли Иисус и всички израилтяни с него от Макет за Ливна и воюва против Ливна. И предаде Господ и нея в ръцете на Израиля, и превзеха нея и цари, и я изтреби Исус с меч, и всичко живо, що се намираше в нея, не остави в нея никого, който да оцелее и да избяга, а с цари им постъпи тъй, както постъпи с ерихонския цар. От Ливна потегли Исус и всички израилтяни с него за Лахис, разположи се пред него на стан и воюва против него. И предаде Господ Лахис в ръцете на Израиля, и той го превзе на другия ден, и порази с меч него и всичко живо, що беше в него, и го изтреби, тъй както постъпи с Ливна. Тогава на помощ на Лахис дойде газерският цар Хорам, но Иисус порази с меч и него и народа му, тъй че не остави от народа никого, който да оцелее и да избяга. И потегли Иисус и всички израилтяни с него от Лахис за Еглон, разположиха се пред него на стан и воюваха против него. Предаде го Господ в ръцете на Израиля, и го превзеха в същия ден, и го поразиха с меч, и всичко живо, що се намираше в него, в оня ден той предаде на заклятие, както постъпи с Лахис.
и потегли Иисус и всички израелтяни с него от Еглон за Хеврон, и воюваха против него, превзеха го и поразиха с меч него и царя му, всичките му градове и всичко живо, що се намираше в него, не остави никого, който да оцелее, както постъпи и с Еглон, предаде на заклятие него и всичко живо, що се намираше в него. После обърна се Иисус и цял Израил с него към Давир, и воюва против него, превзеха него, царя му и всичките му градове и ги поразиха с меч, и предадоха на заклятие тях и всичко живо, що се намираше в него, никого не остави, който да оцелее, както постъпи с Хеврон и царя му, с Ливни и цари, тъй постъпи и с Давир и царя му. И порази Исус цялата планинска и южна земя, низините и земята покрай планините и всичките им царе, не остави никого, който да оцелее, и всичко живо предаде на заклятие, както бе заповядал Господ Бог Израилев. Порази ги Исус от Кадес Варни до Газа, и цялата земя Гошен дори до Гавон, и всички тия царе и земите им Исус превзе наведнъж, понеже Господ Бог Израилев се сражаваше за Израиля. След това Иисус и всички израилтяни с него се върнаха в стана в Галгал. Глава 11. Като чу това, Асорският цар Иявин изпрати при Мадонския цар Йовава и при Шимронския цар и при Ахсавския цар и при царете, които живееха на север по планината и по равнината на юг от Ханарот и по низините и в Нафот-Дор на запад, при хананейци, които живееха на изток и към морето, при аморейци и хетейци, при ферезейци и небосейци, които живееха в планината, и при евейци, които живееха до Ермон, земята Масив. И излязоха те и цялото им опълчение с тях, многоброен народ, който по множество се равняваше на пясъка по морския бряг, и коне и колесници имаше твърде много, и всички тия царе се събраха, дойдоха и се разположиха на стан заедно при Меромските води, за да се ударят с Израиля. Но Господ каза на Исуса, не се бой от тях, защото утре около това време ще ги предам всички на синовете Израилеви, за да ги избият, а на конете им прережи жирите и колесниците им с огън изгори. Исус и с него всички способни за война излязоха внезапно против тях при Меромските води и ги нападнаха. И Господ ги предаде в ръцете на израилтяните, и те ги разбиха и ги гониха до Велики Сидон и до Мисрефот, Маим и до долина Мицва на изток и ги избиха, тъй че от тях не остана никой, който да оцеле и избяга. И постъпи Иисус с тях тъй, както му каза Господ, на конете им преряза жирите, а колесниците им с огън изгори. В същото време Иисус, като се върна, превзе Асор и царя му уби с меч, Асор пък беше попреди глава на всички тия царства, и избиха с меч всичко живо, що беше в него, като предадоха всичко на заклятие, не остана нито една душа, а Асор той с огън изгори. И всички градове на тия царе Иисус превзе, и царете им с меч изби, като предаде всичко на заклятие, както бе заповядал Мойсей, раб Господен. Обаче ни един от градовете, разположени по хълмовете, израилтяните не изгориха, освен само Асор, който Иисус изгори. А всичката плячка от тия градове и всичкият добитък си разграбиха синовете Израилеви, а всички люди избиха с меч, тъй че всички бяха изтребени, не оставиха от тях ни една душа. Както бе заповядал Господ на своя раб Мойсея, тъй Мойсей заповяда на Исус, а Исус тъй направи, не отстъпи нито от една дума във всичко, що бе заповядал Господ на Мойсея. Тъй презе Иисус цялата оная планинска земя, цялата южна земя, цялата земя Гошен, и низините, и равнината, и планината Израилева, и низините покрай планината, от планина Халак, която се простира към Сеир, до Ваалгат в Ливанската долина, при планина Ермон и всичките им царе хвана, порази ги и изби. Дълго време Исус воюва всички тия царе. Нямаше ни един град, който да сключи мир със синовете Израилеви, освен евейците, жители на Гаваон. Всички те с бой превзеха, защото от Господа беше това, дето те ожесточиха сърцето си и с бой посрещнаха Израиля, за да бъдат предадени на заклятие и да няма за тях помилване, а да бъдат изтребени тъй, както бе заповедал Господ на Мойсея. В същото време пристигна Иисус и порази всички енакимци на планината в Хеврон, в Давир, в Анав, по цялата планина Юдина и по цялата планина Израилева, Иисус ги предаде на заклятие с градовете им. От енакимци не остана ни един в земята на синовете Израилеви, останаха само в Газа, в Гет и в Азот. Тъй превзе Иисус цялата земя, както бе говорил Господ на Мойсея, и я предаде Иисус за дял на израилтяните, след като я подари между колената им. И земята се успокои от война. Глава 12. Ето царете на оная земя, които синовете Израилеви поразиха и чиято земя те взеха в наследство отвъд Йордан към изгрев слънце от поток Арнон
до планина Ермон и цялата равнина на изток. Сихон, аморейският цар, който живееше в Есевон и владееше от Аруер, що е перлиговете на поток Арнон, към средата на потока, половината Галаат до поток Явок, предел на Амоници, и равнината дори до самото Хинеретско море на изток, и до морето на равнината, Солено море, на изток по пътя за Бел Ешимот и на юг местата при полите на Фазга. Съпределният нему васански цар Ок, последният от Рефаимци, който живееше в Астарот и в Едрея, и владееше планина Ермон и Салха, и цял Васан до Гесурската и Маавската граница, и половината Галаат до границата на Есевонския цар Сихона. Мойсей, раб Господен, и синовете Израилеви ги убиха, и даде Мойсей, раб Господен, в наследство на колямото Рувимово и Гадово и на полуколяното Манасиево. И ето царете на земята Аморейска, които порази Исус и синовете Израилеви, от сам Йордан на запад, от Ваал Гад, в Ливанската долина, до планина Халак, която се простира от Сеир, и чиято земя Иисус даде в наследство на колената Израилеви според разделението им, по планините, по низините, по равнините, по местата, що са по край планините в пустинята и на юг, дето живеят хетейци, аморейци, хананейци, ферезейци, евейци и евусейци, цар Ерихонски, цар Нагай, що е близо до Бетил, цар Ярусалимски, цар Хевронски, цар Ярмутски, цар Лахиски, цар Еглонски, цар Газерски, цар Давирски, цар Гадерски, цар на Хорма, цар Арадски, цар на Ливна, цар Одолански, цар на Макет, цар Ветилски, цар Тапуахски, цар Хеферски, цар Афекски, цар Шаронски, цар Мадински, цар Асорски, цар на Шимрон Мерон, цар Ахсавски, цар Таанахски, цар Мегидонски, цар Кедески, цар на Йокнеам, при Кармил, цар на Дор при Нафат Дор, цар на Гуим в Галгил, цар на Тирца, всички 31 царе. Глава 13. Когато Иисус остаря и беше в напреднали години, Господ му каза: ти остаря и си вече в напреднали години, а остава още твърде много земя да се завладява. Остави тая земя, всички филистимски окръзи и цялата Гесурска и Хананейска земя, от Сихор, който е пред Египет, до границите на Екрон на север, смятат се за ханаански петима филистимски владелци – Гаският, Азотският, Аскалонският, Гетският, Екронският и Авейският. И на юг пък цялата хананска земя, от Меара Сидонска до Афек, до Аморейските граници, тъй също земята филистимска, Гевла и цял Ливан към изгрев слънце, от Ваал Гад, що е при плена Ермон, до входа и Амат. Всички планински жители от Ливан до Мисрефот Маим, всички сидонци, аз ще изгоня пред синовете Израилеви. Раздели я като дял на Израиля, както ти заповядах. Раздели тая земя като дял на девете колена и на полуколяното Манасиево от Йордан до голямото море на запад, тя ме дай, голямото море ще бъде граница. А коляното Рувимово и Гадово с другото полуколяно Манасиево получиха своят дял от Моисея отвъд Йордан, към изгрев слънце, както им бе дал Мойсей, раб Господен, от Аруер, който е до брега на поток Арнон, и града, който е сред потока, и цялата равнина Медева до Дивон, тъй също всички градове на Аморейския цар Сихона, който царуваше в Есевон, до Амонитските граници, също и Галаат, и Гесурската, и Маавската област, и цялата планина Ермон, и цял Васан до Салха, цялото царство на Ога Васански, който царуваше в Ашарот и Федрея, той едничък оставаше от рефаимци, които Мойсей разби и прогони. Но Израилевите синове не изгониха жителите на Гесур и Мааха, и хананейци, и гесурци, и маахци живеят сред Израиля и до днес. Само на Левиевото коляно не даде дял, жертвите на Господа Бога Израилев са негов дял, както му бе казал Господ. Ето границите, които според Мойсей и племената им в Моавските равнини отвъд Йордан срещу Ярихон. На коленото Рувимови синове, според племената им, Мойсей даде дял. Тяхна граница беше Аруер, що е до брега на поток Арнон, и градът, който е сред потока, и цялата равнина при Медева. Есевон и всичките му градове в равнината Дивон, Вамот Ваал и Бет Ваал Меон, и Ааца, Кедемот и Мефаат, Кириатиам, Сивма и Церет Шахир на планина Емек, Бет Фехор и местата при полите на Фазга и Бет Ешемот,
всички градове в равнината и цялото царство на Аморейския цар Сихона, който царуваше в Есевон, и когато уби Моисей, както и мадиамските войводи Евия и Рехема и Цури, Хура и Рева, Сихонови князе, които живееха в уния земи. Също и предсказвача Валаама, Веоров син, убиха с меч Израилевите синове между убитите от тях. Границата на Рувимовите синове беше Йордан. Това беше делът на Рувимовите синове според племената им, градовете и селата им. Моисей даде дял и на Гадовото коляно на Гадовите синове според племената им. Тяхна граница беше и Азер, и всички галаадски градове и половината от земята на Амоновите синове до Аруер, що е пред Рава. И земите от Есевон до Рамат Мицва и Ветоним, и от Махинаим до границите Девирски, и в долина Бетхарам, Бетнимра, Сокхот и Цафон, остатък от царството на Есевонския цар Сихона. Негова граница беше Йордан до Хинеретското море, отвъд Йордан към изток. Това беше делът на Гадовите синове според племената им, градовете и селата им. Моисей даде дял и на полуколеното Манасиево, който стана собственост на полуколеното Манасиеви синове според племената им. Тяхна граница беше от Маханаим цял Васан, цялото царство на Васанския цар Ога и всички селища и Аирови в Васан, 60 града, а половината от Галаад и Астарот и Едрея, царствени градове на Ога Васански, бяха дадени на синовете на Махира Манасиев син, на половината Махирови синове според племената им. Това даде Моисей за дял в Моавските равнини, отвъд Йордан срещу Ерихон към изток, а на Левиевото коляно Моисей дял не даде. Сам Господ Бог Израилев е техен дял, както той им бе говорил. Глава 14. Ето какво получиха за дял синовете Израилеви в Ханаанската земя и какво им поделиха на дялове свещеник Елиазар и Исус син Навинов и родоначалниците в колената на синовете Израилеви. На девете колена и на полуколяното Манасиево те деляха по жребие, както бе заповедал Господ чрез Моисея, защото на двете колена и на полуколяното Манасиево Моисей даде дял отвъд Йордан, а на левитите не даде дял между тях, понеже от Йосифовите синове произлязоха две колена, Манасиево и Ефремово. Поради това те и не дадоха на левитите част земята, а само градове за живеене с техните околини за добитъка им и за други техни потреби. Както бе заповедал Господ на Моисея, тъй и направиха синовете Израилеви, когато деляха на дялове земята. Юдините синове дойдоха в Галгал при Исуса и рече му кенезеецът Халев Ефониев син: «Ти знаеш, що говори Господ на Моисея, човека Божий, за мен и за тебе в Кадес Варни. Аз бях на 40 години, когато Моисей, раб Господен, ме праща от Кадес Варни, да огледам земята и му донесох за отговор, каквото ми беше на сърце. Братята ми, които ходиха с мене, обесърчиха народа, но аз точно следвах по Господа моя Бог. И кле се Моисей оне ден, думайки: земята, по която е ходила ногата ти, ще бъде дял за тебе и за децата ти навеки, понеже ти следва точно по Господа моя Бог. И тъй ето Господ ме запази жив, както бе говорил. 45 години вече се минаха, откакто Господ бе казал на Моисея тия думи, а Израил ходи по пустинята. Сега ето аз съм на 85 години, но и сега съм толкова крепък, колкото и тогава, когато ме праща Моисей, колкото сила имах тогава, толкова имам и сега, да воювам, влизам и излизам. Затова дай ми тая планина, за която бе говорил Господ оне ден, понеже ти чу оне ден, че там живеят енаковите синове, и те имат градове големи и укрепени, може би Господ ще бъде с мен и аз ще ги изгоня, както е говорил Господ. И Исус го благослови и даде Хеврон за дял на Ефониевия син Халева, кенезеец. Тъй Хеврон остана и до днес за дял на Ефониевия син Халева, кенезеец, задето следва точно заповедта на Господа Бога Израилев. Името на Хеврон попреди беше Кирият Арба, както се наричаше един едър човек между синовете Енакови. Тъй земята се успокои от война. Глава 15. На коленото юдини синове, според племената им, се падна такова жребие. За граница Сидомея служеше пустиня Син, на юг до края на Теман. Тяхна южна граница беше краят на Солено море от залива, който се простира на юг. На юг тя върви към Акравимско бърдо, преминава Цин, възлиза на юг към Кадес Варни, преминава Хецрони, като възлиза до Адар, върви на запад, откъде си забива към Каркай. Сетне преминава Ацмон, върви към Египетския поток, тъй че краят на тая граница е морето. Това е южната им граница.
Границата на изток, цялото Солено море е до устието на Йордан, а границата на север се почва от залива на морето, от устието на Йордан. От тук границата възлиза към Бет Хогла, преминава на север към Бет Арава и върви нагоре до камъка на Рувимовия син Бохана. После границата възлиза към Давир, от долина Ахор, и на север завива към Галгал, който е срещу Бърдо Адумим. На юг от потока, от тук границата преминава към водите на Еншемеш и се свършва при Енрогел. От тук границата върви нагоре към долината на Еномовия син, на юг от Евус, който е Йерусалим, и границата възлиза по върха на планината, що е на запад срещу Еномова долина, в края на Рефаинска долина към север. От върха на планината границата завива към извора на водите Нефтоах и върви към градовете на планина Ефрон, и границата завива към Ваал, който е Кирят и Ярим. Сетне границата завива от Ваал към морето и върви към планина Сеир, върви на север от планина Иярим, която е Кесалон, слиза към Ветсамис и преминава през Тимна. От тук границата върви на север от Екрон, границата завива към Шикарон, преминава през планината на земя Ваал и стига до Евнеил, и границата се завършва при морето. Западна граница е голямото море. Това са околовръстните граници на юдините синове с племената им. И на Ефониевия син Халева Иисус даде една част между юдините синове, както Господ бе заповядал Иисусу, и даде му Иисус Кирят Арба, т.е. града на Арба, баща Енаков, това е град Хеврон. Ефониевият син Халев изгони оттам тримата Енакови синове, Шешая, Ахимана и Талмая, Енакови деца. Оттам Халев отиде против жителите на Давир, попреди Давир се наричаше Кирят Сефер. И каза Халев, който порази Кирят Сефер и го превземе, ще му дам дъщеря си Ахса за жена. И превзе го Хотонил, малкият син на Кеназа, брат Халевов, и той му даде дъщеря си Асха за жена. Когато тя да замине, подучиха я да поиска от баща си земя, и тя слезе от осела. Халев я попита, какво искаш? Тя отговори, дай ми благословия. Ти ми даде южна земя, дай ми и водни извори. И той даде горните извори и долните извори. Ето делът на коленото юдини синове според племената им. От към края на коленото юдини синове градове са едини с Идумея, на юг бяха Кавциил, Едер и Ягур, Кина, Димуна, Адада, Кедес, Асор и Итнан, Зив, Телем и Валот, Хацор, Хадата, Кирият, Хецрон, иначе Хацор, Амам, Шема и Молада, Хацар, Гада, Хешмон и Ветпалет, Хацар, Шуал, Вирсавия и Винотея, и селата им, и околните им, Ваала и им, и Ацем, Елтолат, Кесил и Хорма, Циклак, Мадмана и Сансана, Левоот, Шелихим, Аин и Римон, всичко 29 града са селата им, в низините Ештаол, Цора и Ашна, Зануах, Енганим, Тапуах и Хаенам, Ярмут, Одолам, Немра, Сохо и Азека, Шаарим, Адитаим, Гедера или Гедеротаим, 14 града са селата им, Ценан, Хадаша, Мигдал, Гат, Дилеан, Мицфе и Йоктеил, Лахис, Воцкат и Еглон, Хабон, Лахмас и Хитлис, Гедерот, Бетдагон, Наема и Макет, 16 града са селата им, Ливна, Етер и Ашан, Ифтах, Ашна и Нециф, Кейла, Ахзив и Мареша и Едом, 9 града са селата им. Екрон, с подчинените нему градове и селата му, и от Екрон към морето, всичко, що се намира около Азот, са селата им. Азот, подчинените нему градове и селата му, Газа, подчинените нему градове и селата и до самия египетски проток, и до голямото море, което е предел. По планините Шамир и Атир и Сохо, Дана, Кирят, Сана, иначе Давир, Анат, Ештемо и Аним, Гошен, Холон и Гило, 11 града са селата им, Араф, Дума и Ешан, Янум, Бет, Тапуах и Афека, Хумта, Кирият, Арба, иначе Хеврон и Цихор, 9 града са селата им, Маон, Кармил, Зив и Юта, Израел, Йогдам и Зануах, Каин, Гива и Тимна, 10 града са селата им, Халхут, Бетцур и Гедор, Маарат, Бет Анот и Елтекон, 6 града са селата им, Теко, Ефрата, иначе Витлеем,
Фагор, Етам, Кулон, Татами, Сорес, Карем, Галим, Ветир и Манохо, 11 града са селата им. Кирият Ваал, иначе Кирият Иерим и Арава, 2 града са селата и околините. В пустинята Бет Арава, Мидин и Секаха, Нившан, Ирмелех и Енгеди, 6 града са селата им. Но юдените синове не можаха да изгонят невусейци, жители на Йерусалим, и затова невусейци живеят със синовете на Юда в Йерусалим дори до днес. Глава 16. После се падна жребието на Йосифовите синове от Йордан при Ерихон към Ерихонските води на изток, пустинята, която се простира от Ерихон към Ветилската планина. От Ветил границата върви към Лус и преминава към предела Архи до Атарот, спуска се към морето към границата на Яфлет, до границата на Долни Бет Орони до Газер и се свършва при морето. Това получиха за дял Йосифовите синове Манасия и Ефрем. Границата на Ефремовите синове според племената им беше тая. От към изток границата на техния дял беше Атарот Адар до Горни Бет Орони и Газера. После границата върви към морето на север от Михметат, завива на изток към Тианат Силом и го минава източно до Ианох. От Ианох, като слиза към Атарот и Наарат, допира до Ерихон и стига до Йордан. От Тапоах границата върви към морето, към поток Кана и се свършва при морето. Това е делът на коленото Ефремови синове според племената им. Имаше отделни градове за Ефремовите синове и в дела на Манасиевите синове, и всички тия градове бяха със селата си. Но ефремовци не изгониха хананейците, които живееха в Газер. Затова хананейци живеят между ефремовци до днес и им плащат данък. Най-сетне дойде египетският цар Фараон, превзе града и с огън го изгори, а хананейци и ферезейци и жителите на Газер бидоха избити и фараонът го даде вечно на дъщеря си. Глава 17. И падна се жребието на коляното на Манасия, защото той беше Йосифов първороден син. На Манасиевия първороден син Махира, баща на Галаада, който беше храбър, в битка се падна Галаад и Васан. Паднаха се дялови на другите Манасиеви синове според племената им, и на синовете Авиезерови, и на синовете Хелекови, и на синовете Асриилови, и на синовете Шехемови, и на синовете Хеферови, и на синовете Шемидови. Това са децата от мъжки пол на Йосифовия син Манасия според племената им. Салпаат пък, син на Хефера, който беше син на Галаада, т.е. син на Махира, Манасиев син, нямаше синове, а само дъщери. Ето имената на дъщерите му Махла, Ноа, Хогла, Милка и Тирца. Те дойдоха при свещеник Елиазар и при Исуса, син на Винов, и при началниците рекоха: Господ бе заповядал на Моисея да ни даде дял между нашите братя, и даде им се дял по заповедта Господне между братята на баща им. И паднаха се на Манасия 10 части, освен земята Галаадска и Васанска от Батюрдан, защото дъщерите на синовете на Манасия получиха дял между синовете му, а Галаадската земя се падна на останалите Манасиеви синове. Границата на синовете Манасиеви върви от Асир към Михметат, който е срещу Сихем. От тук границата върви надясно към жителите на Ен-Тапуах. Земята Тапоах се падна на Манасия, а градът Тапоах при Манасиевата граница на Ефремовите синове. От тук границата слиза към поток Кана, на юг от потока. Тия градове принадлежат на Ефрема, макар и да са между градовете на Манасия. Манасиевата граница е на север от потока и се свършва при морето. Което е на юг, то е Ефремово, а което е на север, то е Манасиево. Морето пък беше тяхна граница. С Сира се допираха от към север и с Исахара от към изток. На Манасия принадлежаха в земите на Исахара и Асира, Бетсан и подчинените нему селища, Ивлям и подчинените нему селища, жителите на Дор и подчинените нему селища, жителите на Ендор и подчинените нему селища, жителите на Таанах и подчинените нему селища, жителите на Мегедон и подчинените нему селища и третата част от Нафет със селата му. Манасиевите синове не можаха да изгонят жителите на тия градове и хананейци останаха да живеят в тая земя. Когато пък Израилевите синове се заселиха, направиха хананейците свои поданици, ала да ги изгонят, не ги изгониха. Йосифовите синове говориха на Иисус и казаха: защо ни даде за наследство едно жребие и един дял, когато ние сме многолюдни,
понеже тъй не е благословил Господ. Иисус им отговори, ако сте многолюдни, идете в горите и там в земята на ферезейци и рефаимци се разчистете място, щом планината Ефремова ви е тясна. Йосифовите синове казаха, планината не ще можем удържа, защото хананейците, които живеят в долината, имат железни колесници, както тия, които са в Бетсан и в подчинените му селища, тъй и уния, които са в Израелската долина. Но Иисус каза на Йосифовия дом, на Ефрема и Манасия, ти си многолюден и имаш голяма сила, не само едно жребие ще имаш. И планината ще бъде твоя, и тая гора. Ти ще я разчистиш, и тя ще бъде твоя до самия си край, понеже ти ще изгониш хананейци, макар те и да имат железни колесници, макар и да са силни, ти ще им надвиеш. Глава 18. Цялото общество, Израилеви синове, се събра в Силом и поставиха там скинията на събранието, понеже земята бе покорена от тях, а от синовете Израилеви оставаха 7 колена, които още не бяха получили своя дял. И каза Иисус на Израилевите синове, до кога ще стоите небрежни, та не отидете да завладеете земята, която ви даде Господ Бог на отците ви? Дайте от себе си по троица от коляно, аз ще ги изпратя, и те ще станат, ще изходят земята и ще я опишат според както ще трябва да им се раздели на дялове и ще дойдат при мене. Нека я разделят на 7 дяла, Юда нека остане в пределите си на юг, а думът Йосифов да остане в пределите си на север, а вие начертайте земята на 7 дяла и ми представете тук. Аз ще ви хвърля жребие тук пред лицето на Господа нашия Бог, а за левитите няма част между вас, понеже свещенството Господне е техен дял. Гад пък, Рувим и полуколеното Манасиево получиха отвъд Йордан, на изток своя дял, който им даде Моисей, раб Господен. Тие люди станаха и отидоха, а на отишлите да описват земята, Иисус даде такава заповед. Идете, обходете земята, начертайте я и се върнете при мене, аз пък тук ще ви хвърля жребие пред лицето Господне в Силом. Те отидоха, изходиха земята, обгледаха я и я начертаха на книга според градовете й, на 7 дяла и дойдоха при Исуса в стана в Силом. Иисус им хвърли жребие в Силом пред Господа и раздели там Иисус земята между синовете Израилеви според както се деляха. Първо жребие излезе за коляното Вениаминови синове според племената им. Според жребието, границата им минаваше между синовете Юдини и между синовете Йосифови. Границата им на север се почва при Йордан, минава край Ерихон от север, възлиза по планината на запад и се свършва в пустиня Бетавен. Оттам границата отива към Лус, на юг от Лус, иначе Ветил, и границата слиза към Атарот Адар, към планината, която е на юг от Долни Беторон. После границата завива и се спуска към морската страна на юг от планината, която е на юг пред Беторон, и се свършва при Кирият Ваал, иначе Кирият Иарим, град на юдените синове, това е западната страна. На юг пък от Кирият Иарим, границата отива към морето и стига до водния извор Нефтоах. После границата слиза към края на планината, която е пред долината на Еномовия син, в долината на Рефаимци на север, слиза по долината на Енома към юг на Евус и отива към Енрогел. Сетне завива от север, отива към Еншемеш, върви към Гелилот, който е срещу Бърдо Адумим и слиза към камъка на Рувимовия син Бохана. После минава близо до равнината на север и слиза в равнината. От тук границата минава край Бетхогла на север и се свършва при северния залив на Солено море, при южния край на Йордан. Това е южната граница. От изток пък за граница служи Йордан. Ето делът на Вениаминовите синове, с околовръстните му граници според племената им. На коляното Вениаминови синове според племената им принадлежаха тия градове Ерихон, Бетхогла и Емек Кериц, Бет Арава, Цемараим и Ветил, Авим, Фара и Офра, Кефар Амонай, Афни и Гева, 12 града са селата им, Гаваон, Рама и Берот, Мицфе, Кефира и Моца, Рекем и Ефил и Тарала, Цела, Елеф и Евус, иначе Йерусалим, Гевеат и Кирият, 14 града са селата им. Това е делът на Вениаминовите синове според племената им. Глава 19. Второто жребие излезе за Симеона, за коляното Симеонови синове, според племената им, и делът им беше всред дела на юдените синове. В дела им бяха Вирсавия, Илишева, Молада, Хасар Шуал, Вала и Ацем, Елтолад, Ветул и Хорма, Циклак, Бет Маркавот и Хацар Суса,
Бетлевот и Шарухен, 13 града са селата им, Аин, Римон, Етер и Яшан, 4 града са селата им. И всички села около тия градове, дори до Ваалат-Беер или до Южна Рама, това е делът на коляното Симеонови синове, според племената им. От дела на Юдините синове бе отделено наследство за коляното на Симеоновите синове. Понеже делът на Юдините синове беше твърде голям за тях, то Симеоновите синове получиха наследство всред техния дял. Третото жребие се падна на Заволоновите синове. Според племената им и границата на техния дял се простираше до Сарит. Границата им възлиза към морето и Марала и се допира до Дабешет и се допира до потока, който е пред Йокнеам. От Сарил отива назад към изток, дето слънце изгрява, до границата на Кислот Тавор. От тук отива в Даврат и възлиза към Иафия. Оттам минава на изток в Гетхефер, Фитукацин и отива към Римон, Митоар и Нея. От север границата завива към Ханатон и се свършва с долина Ифтах-Ел. Понататък обхваща Катав, Нахалал, Шимрон, Идеала и Витлеем. 12 града са селата им. Това е делът на Заволоновите синове. Според племената им, това са градовете и селата им. Четвъртото жребие излезе за Исахара, за Исахаровите синове, според племената им. Тяхна граница беше Израел, Кесулот и Сунем, Хафараим, Шион и Анахарат, Ревит, Кишион и Авец, Ремет, Енганим, Енхада и Бетпацец. Границата се допира до Тавор, Шахацима и Ветсамис и се свършва при Йордан. 16 града са селата им. Това е делът на коляното Исахарови синове, според племената им. Това са градовете и селата им. Петото жребие излезе за коляното Асирови синове, според племената им. Тяхна граница бяха Хелкат, Хали, Ветен и Ахсав, Аламелех, Амат и Мишал. Границата се допира до Кармил от към запад и до Шихор Ливнат. После отива назад към изгрев слънце, към Вет Дагон, допира се до Заволон и по долината Ифтах Ел от север влиза в пределите на Асата, в Бет Емек и Нейел и отива при Кавул отляво. Понататък обхваща Еврон, Реков, Хамон и Кана до Велики Сидон. После границата се връща към Рама до укрепения град Тир, завива към Хоса и се свършва при морето в градеца Ахзин. Понататък обхваща Ума, Афек и Рехов. 22 града са селата им. Това е делът на коляното Асирови синове според племената им. Това са градовете и селата им. Шесто жребие излезе за Нефталимовци, за синовете на Нефталима според племената им. Границата им върви от Хелев и от Дабравата, що е в Цинаним, към Адаминекев и Евнеил до Лакум и се свършва при Йордан. От тук границата завива на запад към Азнот Тавор и оттам отива към Хукок и се допира до Заволон от юг, допира се и до Асир от запад и до Юда при Йордан от към изгрев слънце. Укрепени градове бяха Цидим, Цер, Хамат, Ракат и Хинерет, Адама, Рама и Асор, Кедес, Едрея и Енхацор, Иреон, Мигдал, Ел, Хорем, Бат-Анат и Ветсамис. 19 града са селата им. Това е делът на коляното Нефталимови синове. Според племената им, това са градовете и селата им. За коляното Давидови синове, според племената им, излезе седмо жребие. Границите на техния дял бяха Цора, Ештаол и Иршемеш, Шалавин, Айалон и Итла, Елон, Тимната и Екрон, Елтеке, Гиветон и Ваалат, Ихут, Беневерак и Гатаремон, Ме, Яркон и Иракон с граница близо до Йопия, и делът на Дановите синове излезе малък за тях. Тогава Дановите синове подигнаха война против Ласем, превзеха го и го поразиха с меч, завладяха го и се поселиха в него, и Ласем нарекоха Дан по името на баща си Дана. Аморейци останаха да живеят в Елом и Саламин, но ръката Ефремова ги надви и те станаха негови данници. Това е делът на коляното Данови синове според племената им, това са градовете и селата им. Дановите синове не изтребиха аморейци, които ги бяха стеснили в планината, и аморейци не им даваха да слизат долината и отнеха им техния дял. След като свършиха дележа на земята според границите, синовете Израилеви дадоха между тях си дела на Исуса, син на Винов. По заповед Господня дадоха му град, там над Сараи, който той искаше на Ефремова планина, и той си съгради град и живееше в него. Това са дяловете, които свещеник Елиазар и Исус, син на Винов, и отце началниците поделиха между колената на синовете Израилеви по жребие в Силом,
пред лицето Господне при входа на скинията на събранието и свършиха с дележа на земята. Глава 20. И рече Господ на Исуса, думайки: кажи на синовете Израилеви, отредете си градове за убежище, за което ви говорих чрез Моисея, за да може да забягва там убиец, който е убил човек по погрешка без умисъл. Нека тия градове ви бъдат убежища, за да не умре убиецът от отмъстителя за кръв, преди да излезе на съд пред общината. И който забегне в един от тия градове, нека застане при портите на града и високо да разкаже делото си на градските стареи, те да го приемат при себе си в града и да му дадат място, за да живее при тях. И когато отмъстителят за кръв господири, те не бива да предават убиеца в ръцете му, защото той убил ближния си без умисъл и не е имал към него омраза ни вчера, ни завчера. Нека си живее в оня град, докле излезе на съд пред общината, докле умре великият свещеник, който бъде в уния дни. А после нека убиецът се върне и отиде в града си и от дома си в града, където е избягал. И отредиха Кедес в Галилея, в Нефталимова планина, Сихем в Ефремова планина и Кирият Арба и на Хеврон в Юдина планина, отвъд Йордан срещу Ярихон на изток отредиха Бецер в пустинята, в равнината от Рувимово коляно, Рамот в Галаат от Гадово коляно и Голан в Васан от Манасиево коляно. Тия градове бидоха отредени за всички Израилеви синове и за пришълците, които живеят между тях, за да забягва там всеки, който по погрешка е убил човек, за да не умре от ръката на отмъстителя за кръв, преди да излезе на съд пред общината. Глава 21. Левитските родоначалници дойдоха при свещеника Елиазара, при Исуса, сина на Винов, и при родоначалниците на Израилевите синове. И им говориха в Силом, в Ханаанската земя, като казаха: Господ бе заповедал чрез Моисея да ни дадете градове за живеене и околните им за добитъка ни. И синовете Израилеви дадоха на левитите от дяловите си, според заповедта Господня, тия градове с околините им. Излезе жребий за каатовите племена и по жребия се паднаха на синовете на свещеника Аарона, които бяха левити, 13 града от Юдино коляно, от Симеоново коляно и от Вениаминово коляно, а на останалите каатови синове се паднаха по жребий от племената на Ефремово коляно, от Даново коляно и от полуколяното Манасиево 10 града, и на Гирсоновите синове по жребия се паднаха от племената на Исахаровото коляно, от Асирово коляно, от Нефталимово коляно и от полуколяното Манасиево във Васан 13 града. И на Мерариевите синове според племената им от Рувимово коляно, от Гадово коляно и от Заволоново коляно 12 града. Синовете Израилеви дадоха на левитите тия градове с околините им по жребие, както бе заповедал Господ чрез Моисея. От коляното Юдини синове, и от коляното Симеонови синове, и от коляното Вениаминови синове дадоха именуваните тук градове. На Аароновите синове от племената Каатови, от синовете Левиеви, понеже тяхното жребие беше първо, дадоха Кирият Арба, сиреч града на Арба, Енаков баща, инак град Хеврон, в Юдина планина заедно с околините му. А нивите на този град и селата му дадоха да ги владее Ефониевият син Халев. И тъй на свещеник Аароновите синове дадоха град Хеврон с околината му, град за убежище на убийци, Ливна с околината й, Иатир с околината му, Ештмо с околината му, Холон с околината му, Давид с околината му, Аин с околината му, Юта с околината й, Бетшемеш с околината му, 9 града от тия две колена, а от Вениаминово коляно Гавон с околината му, Гева с околината й, Анатот с околината му, Алмон с околината му, 4 града. Всички градове на синовете Ааронови, свещениците са 13 града с околините им. И на племената от каатовите синове левитите, на останалите от каатовите синове според тяхното жребие се паднаха градове от коляното Ефремово. Дадох им Сихем с околината му, град за убежище на убийци, и Ефремова планина Гезер с околината му, Кивцаим с околината му, Бет Орон с околината му, 4 града. От Даново коляно Елтеке с околината му, Гиветон с околината му, Аялон с околината му, Гатримон с околината му, 4 града. От полуколеното Манасиево Теанах с околината му, Гатримон с околината му, 2 града. Всички градове, които се паднаха на останалите каатови синове, са 10 града с околините им. А на Гирсоновите синове от левитските племена дадоха от полуколеното Манасиево Голан с околината му, град за убежище на убийци, в Васани Бещера с околината и 2 града, от Исахарово коляно, Кишион с околината му, Даврат с околината му, Ярмут с околината му,
Енганим с околината му 4 града, от Асирово коляно Мишал с околината му, Авдон с околината му, Хелкат с околината му, Рехов с околината му 4 града, от Нефталимово коляно Кедес с околината му, град за убежище на убийци в Галилея, Хамотдор с околината му, Картан с околината му 3 града. Всички градове, които се паднаха на Герсоновите синове според племената им, са 13 града с околините им. На останалите левити, именно на племенато от Мерариевите синове, дадоха от Заволоново коляно Йокнеам с околината му, Карта с околината й, Димна с околината й, Нахалал с околината му 4 града, отвъд Йордан срещу Ерихон, от Рувимово коляно бе даден градът за убежище на убийци Бецер, в пустиня Мисор с околината му, Яаца с околината й, Кедемот с околината му, Мефаат с околината му 4 града, от Гадово коляно Рамот с околината му, град за убежище на убийци, в Галат, Маханаим с околината му, Есевон с околината му и Азер с околината му, всичко 4 града. Всички градове, които се паднаха по жребия на останалите левитски племена, именно на Мерариевите синове според племената им, са 12 града. Всички левитски градове сред владенията на синовете Израилеви бяха 48 града с околините им. При тия градове имаше около всеки град околина, тъй беше при всички тия градове, когато Иисус свърши дележа на земята според пределите й. Израилевите синове дадоха част на Исуса по заповед Господня, дадоха му града, който сам искаше, дадоха му там над Сараи, в Ефремова планина. Тогава Иисус съгради града, който бе поискал и живееше в него, и взе Иисус каменните ножове, с които бе обрязал Израилевите синове, родени по пътя в пустинята, понеже те не бяха обрязани в пустинята, и ги постави в там над Сараи. Тъй Господ предаде на Израиля цялата земя, за която се бе клел на отците им да я даде, те я завладяха и се заселиха в нея. И Господ им даде спокойствие от вред, както се бе клел на отците им, и никой от враговете им не устоя насреща им. Всички техни врагове Господ предаде в ръцете им. Не остана ни изпълнена ни една дума от всички добри думи, които Господ говори на дума Израилев. Всичко се сбъдна. Глава 22. Тогава Иисус повика Рувимовото и Гадовото коляно и Манасиевото полуколяно и им каза: «Вие изпълнихте всичко, що ви бе заповядал Мойсей, раб Господен, и слушахте моите думи във всичко, що ви заповядах. Вие не напущахте братята си през много дни до днес и изпълнихте каквото трябваше да изпълните по заповедта на Господа нашия Бог. Сега Господ Бог ваш успокои братята ви, както им бе говорил. И тъй върнете се и идете в шатрите, в земята на вашето владение, която ви даде Мойсей, раб Господен, отвъд Йордан. Само залягайте грижливо да изпълнявате заповедите и закона, който ви завеща Мойсей, раб Господен, да обичате Господа вашия Бог, да ходите по всичките му пътища, да пазите заповедите му, да се привързвате към него и да му служите с всичкото си сърце и с всичката си душа. После Иисус ги благослови и ги отпусна, и те се разотидоха по шатрите си. На едната половина от Манасиевото коляно Мойсей даде дял във Васан, а на другата му половина Иисус даде дял с братята му отвъд Йордан на запад. И когато Иисус ги отпусна в шатрите им и ги благослови, каза им: «С голямо богатство се връщате в шатрите си, с голямо множество добитък, с сребро, с злато, с мед и с желязо, и с голямо множество дрехи, поделете с братята си плячката, взето от вашите врагове». Тогава синовете Рувимови и синовете Гадови и полуколеното Манасиево се върнаха и потеглиха и сред синовете Израилеви от Силом, който е в Ханаанската земя, за да идат земя Галаад, в земята на владението си, която получиха за владение по заповед Господня, дадена чрез Моисея. Като дойдоха в околностите на Йордан, в Ханаанската земя, синовете Рувимови и синовете Гадови и полуколеното Манасиево съзидаха там край Йордан един жертвеник, жертвеник голям наглед. И чуха Израилевите синове да се говори: «Ето, синовете Рувимови и синовете Гадови и полуколеното Манасиево съзидаха жертвеник в Ханаанската земя, в околностите на Йордан, срещу Израилевите синове». Щом чуха това Израилевите синове, събра се цялото общество синове Израилеви в Силом, за да идат на война против тях. Първо му обаче синовете Израилеви изпратиха при синовете Рувимови и при синовете Гадови и при полуколеното Манасиево в Галаадската земя Финееса, син на свещеник Елиазара, и с него 10 началника, по един родоначалник от всички Израилеви колена. Всеки от тях беше родоначалник в хилядите Израилеви. И те дойдоха при синовете Рувимови и при синовете Гадови и при полуколеното Манасиево в земя Галаад и им говориха и казаха:
Тъй каза цялото общество Господне, какво престъпление сте направили пред Господа Бога Израилев, като сте отстъпили сега от Господа Бога Израилев, съзидали сте си жертвеник и сте възстанали сега против Господа. Нима е малко за нас беззаконието в Егорово, от което не сме се очистили до днес, и поради което пораза сполетя обществото Господне. А вие днес отстъпвате от Господа, днес въставате против Господа, а утре Господ ще се разгневи на цялото общество Израилево. Ако пък земята на вашето владение ви се струва нечиста, минете в земята на владението Господне, в което се намира скинията Господня. Вземете дял между нас, ала не въставайте против Господа, нито против нас въставайте, съзиждайки си друг жертвеник, освен жертвеника на Господа нашия Бог. Заровият син Ахан не самичък ли извърши престъпление, като взе от заклетото, а гневът падна върху цялото общество Израилево, не само той умря за беззаконието си. В отговор на това синовете Рувимови и синовете Гадови и полуколяното Манасиево казваха на началниците на хилядите Израилеви. Господ Бог на боговете, Господ Бог на боговете, той знае и Израил да знае, ако въставаме и отстъпваме от Господа, нека Господ не ни пощади в този ден. Ако сме съзидели жертвеник, за да отстъпим от Господа нашия Бог, или за да принасеме върху Него всесъжение и хлебен принос, и да извършваме върху Него мирни жертви, нека сам Господ съди. Но ние направихме това от страх, да не би в по-сетнешно време вашите синове да кажат на нашите синове, какво имате вие с Господа Бога Израилев. Господ отреди Йордан за граница между нас и вас, синове Рувимови и синове Гадови. Вие нямате част в Господа. Така синовете ви не бяха допуснали нашите синове да почитат Господа. Затова решихме да си съзидаме жертвеник не за всесъжение и не за жертви, а за да бъде той между вас и нас, между по-сетнешните ни родове, свидетел, че ние можем да служим на Господа с наши всесъжения, с наши жертви и с наши благодарения, и за да не кажат в по-сетнешно време вашите синове на нашите синове, вие нямате част в Господа. Ние си думахме, ако те кажат нами на нашите родове в по-сетнешно време, ние ще кажем, вижте подобието на жертвеника Господен, което са направили нашите бащи не за всесъжение и не за жертви, а за да бъде свидетел между вас и нас и между синовете ни. Далече от нас мисълта да въставаме против Господа и да отстъпеме сега от Господа и да зидеме жертвеник за всесъжение и за хлебен принос, освен жертвеника на Господа нашия Бог, който е пред скинията му. Свещеник Финеес, всички началници на обществото и главатарите на хилядите Израилеви, които бяха с тях, като чуха думите, що говориха Рувимовите синове, Гадовите синове и Манасиевите синове, одобриха ги. И Елиазаровият син, свещеник Финеес, рече на синовете Рувимови, на синовете Гадови и на синовете Манасиеви: днес узнахме, че Господ е между нас, че вие не сте извършили пред Господа това престъпление. Сега избавихте синовете Израилеви от ръката Господня. Тогава Елиазаровият син, свещеник Финеес, и началниците се върнаха от синовете Рувимови и от синовете Гадови и от полуколеното Манасиево в Ханаанската земя при синовете Израилеви и им донесоха отговор. И Израилевите синове одобриха това и благословиха синовете Израилеви Бога, като се отказаха да идат против тях на война и да разорят земята, в която живееха синовете Рувимови и синовете Гадови и полуколеното Манасиево. И Рувимовите синове, и Гадовите синове, и полуколеното Манасиево нарекоха той жертвеник Ет, си реч свидетел, защото казаха те, той е свидетел между нас, че Господ е Бог наш. Глава 23. Подир много време, откак Господ Бог успокои Израиля от всичките му околни врагове, Иисус остаря, стигна напреднала възраст. И свика Иисус всички синове Израилеви, старешните им, началниците им, съдиите им и надзорниците им, и им каза: аз остарях, съм в напреднала възраст. Вие видяхте всичко, което Господ Бог ваш направи пред лицето ви с всички тия народи, понеже Господ Бог ваш сам се сражава за вас. Ето, поделих ви по жребие тия останали народи за дялове на колената ви, всички народи, които изтребих от Йордан до голямото море към зале Слънце. Сам Господ Бог ваш ще ги прогони от вас, докле не загинат, и ще напрати върху им диви зверове, докле изтреби тях и царете им от лицето ви, ще ги изтреби пред вас, за да получите в наследство земята им, както Господ Бог ваш ви е говорил. Затова залягайте най-точно да пазите и изпълнявате всичко написано в книгата на Моисеевия закон, без да се отклонявате от него ни надясно, ни наляво. Не се смушавайте с народите, които останаха между вас,
не поменувайте имената на техните богове, не се кълнете в тях, не им служете и не им се покланяйте, а се привържете към Господа вашия Бог, както правихте до днес. Господ прогони от вас големи и силни народи, и никой не остая пред вас до днес. Един от вас прогони 1000, понеже сам Господ Бог ваш се биеше за вас, както бе ви говорил. Затова всякак се старайте да обичате Господа вашия Бог. Ако ли пък се отвърнете и пристанете към остатъците от тия народи, които останаха между вас, и се сродите с тях и ходите при тях и те при вас, знайте, че Господ Бог ваш няма вече да прогонва от вас тия народи, но те ще бъдат за вас примка и мрежа, бич за ребрата ви и трън за очите ви, докле бъдете изтребени от тая добра земя, която Господ Бог ваш ви даде. Ето сега аз заминавам, накъдето цял свят отива, а вие съзнавате от всичкото си сърце и от всичката си душа, че не биде напразно ни една дума от всичките добри думи, които говори за вас Господ Бог ваш. Всичко се сбъдна за вас, ни една дума не остана ни изпълнена. Но както се сбъдна над вас всяка добра дума, която ви говори Господ Бог ваш, тъй Господ ще изпълни над вас всяка зла дума, докле ви изтреби от тая добра земя, която ви даде Господ Бог ваш. Ако пристъпите завета на Господа, вашия Бог, който той сключи с вас, и отидете да служите на други богове и им се покланете, то гневът Господен ще пламне върху ви и скоро ще изчезнете от тая добра земя, която ви даде Господ. Глава 24. Тогава Иисус събра всички колена Израилеви в Сихем и свика старейшините на Израиля и началниците му, съдиите му и надзорниците му, и предстанаха пред Господа Бога. И рече Иисус на целия народ: тъй говори Господ Бог Израилев, вашите отци, Тара, баща Авраамов и баща Нахоров, в старо време живееха отвъд реката и служиха на други богове. Но аз взех отца ви Авраама, изотвъд реката водих го по цялата хананска земя и размножих семето му и дадох Исаака. На Исаака дадох Якова и Исава, на Исава дадох наследство планина Сеир, в Яков и синовете му премина Египет и станаха там голям, силен и многоброен народ, и египтяни почнаха да ги притесняват. Тогава изпратих Моисея и Аарона, и поразих Египет с язви, които му причиних, и после ви изведох. Изведох бащите ви от Египет, и вие дойдохте при Червено море. Тогава египтяни се спуснаха поди бащите ви с колесници и конници до Червено море, но те викнаха към Господа, и той тури облак и тъмнина между вас и египтяни, и повдигна върху тях морето, което ги покри. Очите ви видяха какво направих аз в Египет. След това дълго време прекарахте в пустинята. И ви доведох в земята на аморейци, които живееха отвъд Йордан. Те се удариха с вас, но аз ги предадох в ръцете ви, и вие получихте за наследство земята им. Аз ги изтребих пред вас. Повдигна се Валак, син Сефоров, Моавски цар, и отиде с войска против Израиля, и пратите повика Веоровия син Валаама, за да ви прокълне. Но аз не исках да слушам Валаама, и той ви благослови, и аз ви избавих от ръцете му. Вие преминахте Йордан и дойдохте при Ерихон, и почнаха да воюват с вас жителите на Ерихон, аморейци, ферезейци, хананейци, хетейци, гергесейци, евейци и евусейци, но аз ги предадох в ръцете ви. Аз пратих пред вас стършели, които изгониха от вас двамата аморейски царе. Не с твоя меч и не с твоя лък бе направено това. И дадох ви земя, над която вие не сте се трудили, и градове, които не сте градили, и вие живеете в тях. От лозята и маслинените плодове, които не сте съдили, ядете плодове. И тъй, бойте се Господа и му служете с чистота и искреност. Отхвърлете боговете, на които са служили бащите ви отвъд реката и в Египет, а служете Господу. Ако пък не ви е угодно да служите Господу, изберете си сега кому да служите, на боговете ли, на които са служили бащите ви, когато бяха отвъд реката, или на боговете на аморейци, в чиято земя живеете, пък аз и домът ми ще служим Господу, понеже Той е свят. Отговори народът и каза: не, не може да бъде да оставим Господа и да почнем да служим на други богове, защото Господ е Бог наш. Той изведе нас и бащите ни от египетската земя, от дома на робството, и прави пред очите ни големи личби, и ни пази по целия път, по който вървяхме, и сред всички народи, през които минавахме. Господ прогони от нас всички народи и аморейците, които живееха в тая земя. Затова и ние ще служим Господу, понеже Той е Бог наш. Иисус каза на народа: не ще можете да служите Господу Богу, защото Той е свят Бог, Бог ревнител. Той няма да претърпи беззаконието ви и греховете ви. Ако оставите Господа и служите на чужди богове, Той ще напрати върху вас зло и ще ви изтреби, след като ви е правил добро.
И народът отговори на Исуса: «Не, ние ще служим Господу». Исус каза на народа: «Свидетели ли сте вие за себе си, че си избрахте Господа да му служите?» Те отговориха: «Свидетели сме». И тъй: «Отхвърлете чуждите богове, които са между нас, и обърнете сърцето си към Господа, Бога Израилев». Народът рече на Исуса: «На Господа нашия Бог ще служим и гласа му ще слушаме». И оня ден Исус включи с народа завет и му даде наредби и закон в Сихем пред скинията на Господа Бога Израилев. И записа Иисус тия думи в книгата на закона Божий и взе голям камък и го тури там под дъба, който е до светилището Господне. И каза Иисус на целия народ: «Ето той камък ще ни бъде свидетел, понеже той чу всички думи на Господа, които той говори с нас днес. Той да бъде свидетел против вас в по-сетнешни дни, за да не излъжите пред Господа вашия Бог». Тогава Иисус разпусна народа, всеки го в дела му. След това умря Иисус, син на Винов раб Господен, на 110 години. И погребаха го в пределите на дела му в Тамнат Сараи, в Ефремова планина, на север от планина Гааш. И туриха там с него в гроба, в който го погребаха, каменните ножове, с които Исус бе обрязал Израилевите синове в Галгал, когато ги изведе от Египет, както бе заповедал Господ, и те са там дори до днес. И служи Израил Господу през всички дни на Исуса и през всички дни на старейшините, чийто живот се продължи след Исуса, и които видяха всички дела на Господа на той. Истории за Израиля. И костите на Йосифа, които Израилевите синове изнесоха от Египет, погребаха в Сихем, в оная част на полето, което Яков бе купил от синовете на Емора, баща Сихемов, за 100 сребърника, и което се падна дял на Йосифовите синове. След това умря и Аароновият син, първосвещеник Елиазар, и го погребаха на могилата на сина му Финееса, която бе му дадена в Ефремова планина. В него ден Израилевите синове, като взеха ковчега Божий, носеха го със себе си, а Финеес беше свещеник вместо баща си Елиазара, докле умря, и го погребаха в неговия град Гаваат. И синовете Израилеви отидоха всяко в своето място и своя град, и почнаха Израилевите синове да служат на Астарта и Астарот и на боговете на околните народи, и Господ ги предаде в ръцете на Моавския цар Еглона, който ги владя 18 години.